ще покажа една комбинирана терапия, която е на базата на рефлексология на стъпалата с главата, раменете, шийната яка, врата и ушичките, които са изключително важни да се обработват, защото там са проектирани много важни точки на цялото ни тяло. Така, сега ще покажа рефлексологията на стъпалата. Обработва се всичко. В момента е абсолютно много важно да се обработи и да се даде време на тялото и на човека да се отпусне. Това много добре релаксира и за това ще го направя на двете крачета, като вид стречинг е, но не, отпусни, не ми помагай. Но е много добре на цялото тяло помага. Сега ще дообработиме петата и ахилеса, което е изключително важно за сухожилие за глезените на пациентката. Така, петичката са проектирани много различни точки, както на всичките ни стъпала, на всички хора. Цели се отпускане, стимулиране най-вече на определените проектирани точки в тялото ни като органи. Точките в стъпалата са проектирани органи на човешкото тяло. Сега клиентката сега ще се изправи, за да довършиме цялостния цикъл с една показна демонстрация на ушната мида, на ушите, което също допринася много за цялото усещане на индиректно лечение и стимулиране на различни видове центрове в организма. Ще се обработи главата, врата, шийната яка, ушната мида, ухото и рамото